давам думата за приветствие на доктор Найденов, министър за земеделието. Уважаеми колеги, скъпи учители, приятели, дами и господа, благодаря за оказаната чест да открия това голямо събитие днес, защото с такова събитие в България могат да се направят много, да не кажа никога. Днес да се празнуват 130 години ветеринарна професия, 120 години неговото професионално знание на тази професия, 110 години от научния институт на тази професия. Искам само за миг да си го представим и да го асимилирам. Да го асимилират тези млади колеги, предполагам, че са колеги, които са в залата. Защото тези с вредните коси, без отгоче, хората до него, предполагам, че го асимилират и го разбират. Подготвили са ми реч. Аз не знам, моят протокол не се научи, че не чете реч. Искам да се стана пред вас и да ви кажа, че си гордея, че съм ветеринарен лекар, че представител на тази професия мога днес да се изправя пред вас в качеството ми на министър за земеделието и храните. Когато ставах министър, си казах, ставам и заради тази професия, защото тя не заслужаваше. Тук има мой колега, бивш министър, Пенси Върбанов, който също представлява една професия в аграрния сектор, която също заслужаваше да има министър. Но ветеринарната професия да заслужаваше. Заслужава го да има депутати, има такива, заслужава го да има кметове. Има и кметове, вече има и областни управители. Тоест, професията се отваря към обществото, защото наистина ние трябва да служим на това общество. Няма да говоря много, разбрах по програмата, че доктор Войлов има много дълъг доклад, своето надявам се да ви отвечина. Него и професор Веданчев имам. Искам да ви пожелая да бъдете живи и здрави и вашите семейства, да карате децата си да се гордеят с това, че сте ветеринарен лекар. Да карате хората да ви поздравяват в името на нашата професия. Професия, която, не знам в България, може би до някъде и заради публичната представа, не се отдава на необходимото. Но професия там, където отидем и в Обединена Европа, и по света, хората се прекланят и поздравяват.